повече от 4 или 5 от нашите форуми. Академик Пламен Карталов, директор на Софийската опера и балет, и академик Георги Марков, големия български историк. Много ми е неловко да бъда модератор в такава звездна среда, академична, но като болярин искам с голямо удоволствие да дам думата на председателя на Българската академия на науките, академик Стефан Велиничаров. Господин Велиничаров. Благодаря ви. Добър ден, уважаеми господин Минчев, уважаеми господин кмете, уважаеми представители на българската журналистика. За нас е чест, че може да вземем участие на вашия форум. Само преди няколко дни се навърши 144 години от основанието на Българската академия на науките, която се яви приемник на книжовното дружество. Основателите на книжовното дружество са желаяли да направят един духовен център на отечеството. Известно е, че сред основателите на академията са Васил Левски, Христо Ботев, Любен Каравелов. След освобождението вече имената на министър-председателите, председателите на Народното събрание, това са всичките, които са съучредители на Българското книжовно дружество. През последната година и половина-две, освен че Академията е национален изследователски център, ние искаме да развърнем и нейното място като духовен център на отечеството. Особено на фона на всичките тези събития, които протичат покрай нас, които разделят нацията, отпадат ни от пътеки, които биха ни извели на място, което заслужаваме. Група учени от Академията и мислихме, че е хубаво академичната общност в България да помечта и да се помисли как трябва да бъде България след 20-30 години. Нещо, което някои други страни, които са били в нашето положение, като Тайван, Южна Корея, Сингапур, също са си поставили тази цел и са успели да я постигнат.